Здравейте! Днес ще ви покажа как да влезете във вашия Google AdWords акаунт. Като начало заредете главната страница на Google AdWords. Като напишете във вашия любим браузър адреса на Google AdWords. Той е adwords.google.com. Потвърдете адреса и това ще ви изкара на началната страница на системата. Сега, за да смените езика на системата, изберете езика, който е подходящ за вас. В нашия случай това е български. Изберете го, като кликнете върху него. Това ще направи страницата на български език. Сега въведете вашите детайли, които нашите менеджери са ви изпратили в имейл, като в първото поле въведете имейла на кампанията, а във второто паролата. Сега, ако желаете да запазите профила си без да въвеждате парола всеки път, маркирайте полето. Ако не желаете, просто натиснете вход. С това завършваме нашия първи урок.